Здравейте, уважаеми телевизионни зрители, добра стига, приятели. Започват минутите за култура на телевизия Черно море. Аз съм Кирил Аспарухов. Днес душата ми ще лети щедро, неповторимо и волно от Варна до Петъч и от Петъч до Варна. Причината е повечето съзнателна. На вечерето на 24 май една от знаковите хорови формации на Варна, хора на варненските момчета и юноши, ще получи голямата награда Варна, което е великолепно признание за това, че отбелязват 50 години творчески път. Един диригент, който 40 години от своя съзнателен живот е посветил на магията на хоровото изкуство. От 16 до 19 във Варна се проведе 40-то издание на Международният майски хоров конкурс Георги Димитров. Уникален и единствения по рода си в България такъв конкурс, в който член на жюри беше приятната виновница за днешното интервю. Но преди да я представя, вижте една импресия, белязана от хоровото майсторство, от този виш пилотаж на школувано пеене. Вижте. Този неуморим човек, този мотор, този магиосник, този издавател, всичко мога да кажа за нея, защото съм свидетел как се държи с близо 100 момчета и юноши от Варна, тази Дарина Кроснева. Първо, безкрайно срам, че ще разговарям с тебе. Второ, тази награда, която заслужено ще получите на 22 май, и ще краси витрината с неповторимите награди, страшно много ме радва. Това, че открихте 40-ят, не юбилейно кръгло издание на Международния майски хоров конкурс, също говори колко е важен този формат, тази формация във Варна. Но в същото време хем 50 години хор, хем 40 години диригентска палка в ръката. Ти, неуморима. Ако трябва с една дума да си измъкнеш от моя водопад от въпроси, доволна ли си от тези юбилеи, които те връхлитат? Щастлива съм. Благодаря за поканата, първо. Искам да благодаря за вашата покана, за вниманието към момчетата, към техния труд, към тяхното творчество, към мен самата. Аз смятам, че това е благословена професия. Лично аз се чувствам като благословен човек. Не е въпросът само да работиш. Въпросът е, че те зарежда положителна енергия на повече от 100 деца в различни възрасти. Всяка една възраст ти подарява различна емоция. И това, което бих искала да кажа, е, че много уважавам техния труд. Възхищавам се на всички момчета. Знам, че летвата в хора на варненските момчета е изключително висока. Там се влиза много трудно и се излиза много лесно. Учат се много качества, но не всеки издържа. Като прибавим към това една малка, но много съществена подробност, че това все пак са момчета, не са момичета, с тях общуването е друго, защото тяхният начин на мислене и на поведение е коренно различно. Тях не можеш да ги подчиниш с трети удивителни и с юмрука по масата. Трябва да ги накараш да те последват. С доверие, с търпение, с много обич и с много мотивация. Ако обаче това го постигне един диригент,
получава стократно удовлетворение, защото те са много толерантни като същност. Имах възможност да наблюдавам хем твоя репетиция, хем и да води един от концертите на България пее, този неповторим форум, който възражда хоровото изкуство в България. И се удивлявах на това, че много майсторски се усмихваш и повеждаш тези детски гласчета, тези юноши и ги караш да политат, а заедно с техните души политат и тази на публиката и се получава един невероятен синхрон, едно приливане от изпълнители към публика, а това е повече от артистично, повече от майсторство. Случайно ли попадна в тези води на диригентското майсторство? Всъщност, нека да разкажеш малко повече за себе си. За да бъдеш 40 години диригент, това означава, че музиката е витала в пространството още като дете. Къде е родена Дарина? Какво е завършила? Как е взела палката, диригентската палка? И как продължава тази мисия на професор Марин Чонев, който е първи, който създава такава мъжка формация в историята на хоровото изкуство в България и тя да премине от момчета в юноши? Аз бях пианистка и то много добра. Моята преподавателка беше Мила Михайлова. Най-добрата във Варна. Но по стечение на обстоятелствата и изучавах успоредно с пианото, факултативно при Милко Димитров, поклон пред него. Факултативно хорово дирижиране, но не смятах да ставам хоров диригент. По стечение на обстоятелствата, годината в която кандидатствах в Държавна музикална академия Панчо Владигеров в София, измениха правилата и разрешиха само един факултет, една специалност. Така че аз трябваше да избирам между хоровото дирижиране и пианото. Подготвяше ме професор Любаенчева, която замина тогава за Япония и ме прехвърли при Николай Евров. Това е едно от най-големите изявени имена в изпълнителското изкуство, клавирно. Когато се върна от Япония, тя забравила, че ме е прехвърляла при Николай Евров и каза, че аз, за това, че съм предпочела ученика и пред нея, няма да бъда приета в инструментален факултет. Тогава плаках като дете, защото пианото беше част от мен. И де-факто нямах абсолютно никакъв избор. И така кандидатствах само хорово дирижиране. Там ме подготвяше професор Самуил Бидас, който също вече не е между живите. И той ме научи на много неща. Всъщност така попаднах в теоретико-композиторски факултет с специалност хорово дирижиране. Тогава беше специален клас по хорово дирижиране. Годините ми в консерваторията са незабравими, защото имах уникалния шанс да работя с едни от най-изтъкнатите български музиканти. Това е Самуил Видос, това е професор Здравко Манолов по полифония, това е Методи Матакиев, който ми беше асистент, Георги Робев, Васил Арнудов, в хора на Васил Арнудов. Успоредно аз пеех 5 години, бях негова хористка. От всеки един от тях. Да, успяваш ли от всички тези знакови имена на хоровото изпълнение да откраднеш най-доброто и това да бъде част от твоя характер, от твоя маниера на поведение, на дирижиране? Не бих казала, че съм откраднала. Просто това бяха творци. Хора, които правеха музика, а не просто дирижираха. Ако нещо са ми завещали, смятам, че е точно това. Затова в момента, когато работя вече и стигна едно ниво, малко преди сцената с момчетата и младежите, а и не само с тях, и с стажантите, както ви видяхте на България пее, аз търся вече момента, в който да правя музика с тях, а не те просто да пеят и аз да им дирижирам отпред. Може би това е магията на внушението на хора на варенските момчета и младежи. Те го правят. Те го правят, защото искат да го правят. Те просто обожават да правим заедно музика. И аз също с тях. Може ли да се каже, че има приемственост? След като професор Марин Чонев създава тази неповторима формация,
Появяват се следващите диригенти, ти си четвъртата поред. Но може ли да се говори за приемственост, това, което той е поставил като основа, като тенденции, вие да развивате и така да се говори, че тази школа е неповторима и е неизбежен този възход. Защото повечето от големите награди, които печели хора в България и в чужбина, също не са случайни. Аз тук искам да направя едно много сериозно уточнение, което така малко минава между другото. Хора на Варненските момчета и младежи сам по себе си е хорова школа. Малко се появява хоровата школа в хоровата школа. Защото няма хор от 90-100 човека. Вече, на времето имаше. С 5 отделни състава. Хора на Варненските момчета има възрастова граница от 5 до 25. Те са на различни нива, на различни възрасти, не са постоянен състав. Това е хорова школа. Говоря само единствено за хора на Варненските момчета и младежи. Там трябва да има повече от един диригент и повече от един пианист. За съжаление, след Милко Димитров не се появи в град Варна човек, който да подготвя кадри. Това е плашещо вече, поне за мен. Като цяло мога да кажа, че в хора на Варненските момчета трудът е огромен. Всеки един от тези 5 състава има отделна програма. Готви отделна програма. И до този момент диригента е само един. Как се разкроява диригента, вече е подробност. Носовете им монтират, има непрекъснато движение. С любов се включват в най-неочакван момент, напускат формацията. Как приемате всички тези неща? Нормално. Първо, защото съм наясно, че всичко започва от нулата всеки септември. Края на септември аз никога не знам имам ли хор или не. По простата причина, че седемкласниците са отишли в гимназия, абитуриентите са отишли в чужбина, малките са станали големи, най-вече гласовете им са мутирали за 3 месеца през лятото. И общо взето започвам зрънци по зрънци, момченци по момченци да прослушвам, което ми отнема поне няколко репетиции, за да разбера в крайна сметка, в началото на всеки творчески сезон, аз имам ли хор или не. Тоест всеки творчески сезон аз започвам да пълня кофта бездъно от начало. Да. Това изисква невероятно търпение и любов. Но съм убеден, че вие винаги всичко правите с любов. А как се прави програмата за тези 5 различни категории? При това знам, че посягате към църковно-славянски песнопения, реквиеми, оперни арии, песни от класическото наследство, фолклор. Просто толкова много неща наведнъж. Как избирате песните? Репертуара се избира всяка година индивидуално според възможностите на действащия състав в годината, в момента. Аз може да искам много красиви песни да направя, но може да се окаже, че нямам с кого да ги направя. Така че избирането, подбора на репертуара е много важен. Към това, според репертуара, който съм избрала, трябва да започна да работя върху различни видове вокални техники, фразирани, динамики. Всичко това е абсолютно различно с всеки един състав. Общото за всички състави е песните на тях да им харесат. Затова аз абсолютно винаги се съобразявам с реакцията на всички мои хористи. Тази година са около 90 и няколко. Питам ги, харесва ли ви песента? Ако не, я сменям. И оттам се започва първо един много сериозен процес на разучаване, на сглобяване. И до момента, в който започнат да правят музика и дойде момента на сцената. Този момент всички най-много го обичаме, защото лично аз държа моите момчета да имат самочувствие. Смятам, лично аз, така съм научена от моите учители, от моите професори. Ето това ми внушиха всички мои преподаватели, че сцената не е за всеки, сцената е само за най-добрите. Затова на сцената излизат най-добрите. Но, успоредно с това,
Сцената е свобода. Сцената е абсолютен момент на пълно творчество. И ако това се получи, става едно огънче между диригента и хора и се получава върховния момент правене на музика заедно, диригент и хор. Това се постига много трудно. Така си обяснявам и концертните турнета, участията в международни фестивали и в Белгия, и в Франция, и в Англия, и в Германия, и в Гърция, и в Полша, в Америка, къде ли не, която се връща винаги с най-големите отличия. Наближава юбилея през месец юни, ако не се лъжа. Как виждате този юбилеен концерт? 50 години хора на варненските младежи и юноши и 40 години Даина Кроснева, диригент. Юбилея вече е в разгара си на подготовка. Лично аз го виждам, много съм спокойна и много щастлива. Това е половин вековен творчески път. През този хор, в този период, са минали много повече от 3000 момчета, които са излезли и са си поели пътя и упражняват и практикуват различни професии. Но винаги пазят любовта към хора, към песента, към изкуството, към естетическото възпитание, което са получили, защото в хора се възпитават изключително много качества и то много сериозно. На този юбилей, който ще бъде на 30 юни, на основна сцена опера Варна, първо ще излязат всички юбилейни състави. Това е стажански състав, това е кандидат концертен, концертен състав, деца, младежки хор, всеки от тях с отделна програма и накрая смесения хор, който е от концертния състав деца и младежи. Не се ли опасявате, че няма да има място за публиката? О, не. Винаги не стига мястото. Имаме много публика. Никога не сме страдали от публика, като накрая, разбира се, ще поканя всички бивши поканени хористи на юбилея да се качат на сцената. Убеден съм, че благодарността на хористите ви е настигала през всичките тези години, както и на техните родители. А другите отличи, другите признания настигнаха ли ви или тежи някаква незаслужена обида, че някой се направил на разсеян и не е казал преживе, браво, Дарина. Това, което вършиш, е великолепно. Тази награда я заслужаваш. Ами, всеки говори за себе си според ценностната система и морала. Съответно, и аз говоря само за себе си. Аз не съм тщеславен човек. Не, че не ме вълнува признанието. Всеки един от нас би се почувствал прекрасно, когато е оценен подобаващо. Мога да кажа, че можеха да получат много награди и много повече признания в годините назад хора на варненските момчета и младежи. Защо не ги получиха, няма да го коментирам. Но получиха достатъчно награди, поне от момента, от който аз съм в този хор. Аз съм в този хор от 1 ноември 1979 година. Колкото до моите признания към мен самата, смятам, че не съм аз тази, която трябва да говори за себе си, който смята, че съм направила нещо за културата на град Варна и трябва да бъда оценена, той го показва. Това, което мога за себе си да кажа, че съм дала 40 години от живота си, работила съм честно, от душа и от сърце, с много обич. Получила съм страшно много уважение от родители, от деца, от бивши, от настоящи хористи. За мен това е най-голямата и ценна морална награда в моя живот. Добре, за финал, ако визирам една от световните дами в музиката, един неповторим артист, Едит Пиаф, като категорично заявява, не, аз за нищо не съжалявам. Дарина Кроснева, би ли повторила същото? Бих ли повторила да стана диригент на хора на момчетата? Абсолютно да. Защото това, на което ме научиха децата, са най-ценните ми уроци. Към това прибавям и енергията им, с която те ме зареждат. 40 години. За това аз се чувствам благословен човек. Благодаря за тези откровения. Още веднъж честито голяма награда Варна и пътуваме
нетърпеливо към юбилейният концерт. А вие, уважаеми телевизионни зрители, вижте още едно изпълнение от тази неповторима формация. Разбрахте повода е повече от красноречив. 50 години хора при хоровата школа професор Марин Чонев, наваренските момчета и юноши под палката на Дарина Кроснева. 40 години на сцена. Потопете се още малко в тази магия и ви благодаря, че бяхме заедно.